изчетем една много кратка молитва. Заповядайте! Мили българи, искам да ви помоля да се обърнем към Бога за нашето спасение и да се погрижи Той за нас. Сега искам да ви помоля да кажем Отче наш заедно. Отче наш, Ти, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И нека се свети името Ти сега и всякога и во веки веков. Амин. Единствена пожела да ни подкрепи днес, за да изпълни нещо и да ни поздрави. Благодарим ви! Заставам с лицето си открито пред вас и пред цяла България. Всички сме тук за една кауза. Не сме тук за една песен. Събрани обичта към родината. Песента, която ще чуете, е призив, специален призив за пробуждане на всички хора. Тази песен искам да посветя специално на вас, на всички вас, които сте тук и които не се страхувате да покажете любовта си към родината. Аплодисменти за всички вас! Е написана специално за мен преди повече от 2 десетилетия, но текстът остава актуален и до днес. Чуйте песента «Моя Българио». Моя Българио, вярвай в себе си, за да повярват и другите в теб. Сви отчаяни шепнат очите ти.
български песни. Песен, която сигурна съм, много добре знаете. Така че очаквам да пеете всички с мен. Приятели, българи, събрахме се не срещу една валута. Събрахме се за честта си, за достоинството на семействата ни, за родината си, за това, че една власт си позволи да тръгне срещу всички нас по този начин. Този площад днес тежи. Този площад тежи много повече от всичко друго. Много повече от телевизионните студия. Днес дойдохме тук различни хора. С различни политически виждания. С различна окраска. Партийна, безпартийни, граждани и така нататък и така нататък. Повече от 50 000 сме. Идентично е положението в още много градове в България. Имайте кураж, можем да успеем. Конструкцията им е крехка. Тези хора, които се опитват с измама да изтрият българската валута, българската символ, да изтрият България, са страхливи хора. Това, че всички сме днес тук, за тях е огромен проблем. Това правителство няма право с измама да се опитва да подмени дневния ред и
икономическите символи на България. Това няма как да се получи, ние няма да го допуснем. България е по улиците. Искаме се референдума. Оставка! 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 Някои казват, защо в събота, защо пред празната сграда? Не се притеснявайте от това. Те гледат, слушат, следят много внимателно. Уплашени са. Цялата им пропагандна машина работи на пълни обороти, само и само да обезмисли това, което правиме тук днес и което ще продължим да правим заедно, докато не постигнем това, за което сме се събрали. Благодаря на всички ви. Присъствието ви днес тук е историческо. Ще разберете през следващите седмици, че нещата няма да приключат по този начин. И това трябва да бъде ясно на властта, която се събра в грях и чрез фалшификация сега се опитва да изхвърли 145 годишната ни национална валута в кошчето на боклук. За боклук в името на своите господари, на тези, на които служи, и ние определено нямаме усещане това да е българския народ. Благодаря ви още един път, че сте тук. До победа! До край! Ще дам сега думата, приятели, на господин Недялков, един от хората, да не кажа и от водещите двигатели на всичко това, което се случи през последните 2 месеца. Приятели, поклон, че сте тук. Поклон, че не се оплашихте и на вас, и на вас, и на всички хиляди. Тук сме поне 50 хиляди по наши изчисления. Този площад не помни толкова хора от началото на демокрацията. Сега сме в края на демокрацията. Сега убиват демокрацията. Сега сламеният премиер Росен Желязков и Наталия Киселова забраниха референдума, потъпкаха пряката демокрация, потъпкаха правото ви да бъдете питани как да живеете и дали да се разплащате с една валута, чужда валута, която няма нищо общо с нашата история. Приятели, властта на компрадорите, на Бойко Борисов, на ГЕРБ, на ДПС, на ППДП, на БСП, властта на цялата управляваща мафия иска да пороби България и да я подари на колониален режим. Затова убива българския лев. Планът е много прост. На 4 юни 1880 година Народното събрание приема закон за сечене на монети. Това е рождението на българския лев. Точно 145 години по-късно, на същата дата, излиза прословутата конвергенция, за да погребе българския лев. Това е белег за идентичност заедно с знамето, с химна и с герба на България. На герба на България има изобразен лъв. Това е българския лев. Националният герой на България се казва Васил Иванов Кунчев и е известен като Левски. Посядайки на лева, те посядат на паметта на Васил Левски.
Това ли искате да им позволим да направят? Имаме много малко дни. Приказките са излишни. Ние ви предлагаме в сряда на 4 да блокираме Народното събрание, защото точно тогава ще дойдат еврокомисари ето в тази сграда. Ще дойдат еврокомисари, които да прочетат погребално слово за българския лев и погребално слово за България. Да блокираме парламента. След и да не допуснем това да се случи. Народът има право да се съпротивлява, когато властта се изврати в тирания, както се случва в момента. Няма да се предаваме. Нищо не е свършено, докато не свърши. В момента на площада има поне 50 000 души. В момента в цяла България са излезли още 100 000 души в 108 български града. В момента има протести пред българското посолство в Лондон, пред българското посолство в Испания, пред българските посолства в Франция, Чехия, може би и в още държави. Призовавам и моля всички, които са се събрали да изпращат клипове до нас, за да ги публикуваме, за да се види, че стотици хиляди българи са на улицата и искат да бъдат питани. Ние не сме по-малко европейци, защото искаме да запазим лева си. Ние не сме копейки, ние не сме агенти на Путин, ние не сме агенти на Кремъл, ние сме българи. Отвратителната пропаганда на правителството, обладаните и купени медии, BTV, Нова телевизия, БНТ, укриват това, което се случва тук. Укриват това, което се случва тук. Те ни лъжат, че няма да станете по-бедни. Истината е, че на 2 януари вие ще се събудите по-бедни, а богатите ще се събудят още по-богати. Това се е случвало навсякъде, където е приемано еврото. Няма да им позволим това да се случи. Блокираме парламента. Когато свършим тук, отиваме на голямо шествие из София до Орлов мост и до пълна блокада. Времето на приказките свърши. Те не чуха своя народ. Ще завърша с думите на големия Иван Вазов. България цяла сега нази гледа. Този връх висок е. Тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Да живее България! На всички трябва да им стане ясно, че в България не всичко е спокойно. На Урсула и Розовия и комисарят трябва да им е ясно, че тук не всичко е под контрол, така както са и докладвали. Сега ще дам думата на господин Виктор Папазов, председател на инициативния комитет, който през 2023 година събра 604 000 подписа на български граждани и те бяха изхвърлени в кошчето за боклук от шепа самозванци и узурпатори. Горд съм, че съм един от българите, които са тук и които са осъзнали колко е важно да запазим националната си валута и националната си независимост. Изключително важно е. Преди 10 години от тук тръгна една народна съпротива срещу, помните ли, имаше един Делян Пеевски? Искаха да го сложат за шеф на нас.
успяха да излъжат народа и да разпилеят обществената енергия. Преди 5 години от тук тръгна движението да бъде разбит модела Пеевски и Борисов. За жалост се появиха едни фалшиви отровни гъби, които ни обясняваха, че щели да направят промяна. Същите тия сега ни предават и продават. Все случайно. Противопоставим на онази така наречена пандемия, когато само ни казваха, ама само за 2 седмици ще ви заключим, после само сложете си едни маски, после само едни игли ще ви забием с едни луж ваксини, които се оказаха токсични препарати. Много хора станаха инвалиди. Сега е последния рубеж. Те искат да убият България, като и отнемат независимостта, защото родната ни валута е нашата независимост. Никой не може да ни диктува, докато имаме собствена валута. А вижте, съседна Гърция даже правиха референдум, но след като капана вече беше щракнал. Тъй, че искам някакси да завърша с ония стих за Вълканджи Йово, който беше казал: глава си давам, яна не давам. Та и аз така. Глава си давам, лева не давам. Да живее България! Приятели, българи, те сега разчитат на това, че ще се съберем тук, ще повикаме, ще се освободиме малко така енергията и напрежението, ще се видиме и ще се разотидем. Не са познали. Доста проклет човек съм аз и това така няма да стане. От тук е само началото. За тях най-лошото предстои. И това, което те сега са тръгнали да правят задкулисно, под масата, зад гърба ни, против волята ни, няма да остане така. И този площад тук, всичките вие, които днес дойдохте, ми давате вяра, кураж, надежда, самочувствие да продължиме заедно напред. Давам думата на адвокат Румяна Чаралова, която е с нас от първия ден, положи много усилия, огромен интелектуален труд и нека да я аплодираме. Започваме с едно съобщение. Между вас има хора от гражданско сдружение Дойран, които събират подписи в подкрепа на петиция, изпратена до Европейския парламент, с която искаме преразглеждане на данните, изпратени от нашия Национален статистически институт и българските власти, и според които в България инфлация няма. Искаме също така Европейския парламент да задължи Европейската комисия и Европейската централна банка да проверят дали България е изпълнила задълженията си да овладее корупцията и прането на пари, каквито тя пое през 2020 година. Този документ има съществено значение
Не слушайте пропагандата на евроатлантиците. Не слушайте нашите управляващи, защото ви лъжат. Подписвайте, за да покажем силата на нашата воля и на нашите възможности като народ. И сега се обръщам към вас и ви казвам поклон. Поклон пред всеки от вас, който днес загърби комфорта на домашния си уют, за да дойде тук като българин, единствено като българин. Защото само след няколко дни тези страхливци от своите кожени кресла ще продадат нашия суверенитет и нашата държавност. Банкнотите ни ще бъдат нарязани, монетите ще бъдат претопени, машините, които печатат българския лев, ще бъдат унищожени. Искаме ли това? Защото ни наблюдават не само тези, които ние не сме избирали, но които днес ни управляват. Наблюдават ни европейските бюрократи, наблюдават ни европейските правителства, европейските народи. И ако малка България възстана днес, това ще има значение за целия Европейски съюз. Българският народ се изправи! Българският дух е жив! И ще завърша с думите. На огнения Гео Милев. И полетяха напред, без ред, неудържими, страхотни, велики, народ, победа! Както някога е казал Пенковски, в сърцето на тирана аз отворих такава люта рана. Това направихме ние днес и ще продължим и ще го направим в сряда. И евро в България няма да има, вече съм сигурен. Виждам ви, знам, че няма да има. Няма да има. Нашето дело е право. Нашето дело е право. И победата ще бъде за нас. Тя ни принадлежи. Ще дам думата на Георги Димов, доцент Георги Димов, който също даде много и помогна да успеем да направим това нещо тук, което всички виждаме. Българи. Казвам българи, защото нашата държава, България, е дала много на Европа. И да не се окаже в един момент, че ние българите сме извоювали нова национална победа.